Така, да започваме. Ще започнем както винаги с DXY. Започваме с DXY. Веднага скачаме на седмичната графика. Да видим как е затворила предната седмица. Така, имаме Candle 2 тип затваряне. Също така виждам, че ето този хай тук е взет. Така. Така. Така както гледам графиката на седмичната, веднага си слагам като първи таргет ето този предишен седмичен лоу и ето този Fair Value Gap. Това ни е първата точка, която очакваме цената да достигне следващата седмица. Нали, като ако трябва да избираме кое е по-вероятно да стане да бъде обран този хай следващата седмица или този лоу, естествено този лоу е много по-вероятен. Още повече след като имаме ето този Liquidity Sweep. Така, на месечната графика искам само да видя как изглеждат нещата. Тук сме сега сме в началото на месечна корекция. Цената е направила експанжен, оставила е имбаланс, след което започва да консолидира. Имаме обиране на ликвидност, Candle 2 тип затваряне, Range Candle, който е обран хая. Така както изглеждат нещата на месечна база, е по-вероятно този месец, след като си направи тази месечна опашка, да експандне все още нагоре, тъй като имаме този имбаланс тук отворен, както и ето това ниво, където цената е направила месечно CSD. Тук със сигурност ще имаме реакция на 3 месеца, как би изглеждало. На 3 месеца имаме доста по-добра картинка. Тук имаме този 3-месечен гап. Имаме 3-месечно CSD. Ето това тук ще ни е. Ето този кендъл. Някой може ли да ми каже ето този кендъл какво би представлявал в тази структура? Брейкър блок. И къде аз го определям. Точно така, да. Няма смисъл да го чертая него, защото просто да не става прекалено претрупано, ние си знаем, че е тук. Също така важна точка е средата на ето този ордер блок. Всъщност сега ще го направя ето така. Ето този ордер блок. Средната му точка е много важна. Но сякаш в лонг търма, следващите няколко месеца можем да видим как цената се придвижва още нагоре преди всъщност да падне. Така че може да видим в следващите месеци цената да се придвижи нагоре. Но специално за следващата седмица сякаш е по-вероятно ето това да стане. Да ребалансираме този гап и евентуално ако получим реакция след това, тук малко така стана, ако получим реакция, да продължим нагоре. Но както виждаме цената е направила моментум. Моментум. И някой може ли да ми каже какво е ето това нещо? Това движение, този патърн, който взимахме напоследък. Имаме моментум. 3. Да, 3 драйв или 3 push патърн. Да, 3 патърн. Да, и както знаем, тези върхове, които остава, са зони на ликвидност, които цената ще иска да ребалансира, преди вече да продължи в някоя посока. Буквално този патърн ще го наблюдаваме почти винаги.
това си е буквално натурален behavior на маркета, да имаме импулс, забавяне на цената, след което обръщане. И тези зони, след този импулс, когато започне да оставят тези зони, са тези зони на ликвидност, които ние ще търсим в следващото движение. И можем да го видим това абсолютно навсякъде. Всеки път, що имаме моментум и забавяне на цената. Просто на различни графики. Така, значи, тук следващата седмица очакваме да имаме поне реакция от гапа, но ако следващата седмица сега отвори, утре понеделник, например, цената отвори и тръгне нагоре, е много хубаво да изчакаме някакъв вид bearish реакция на дневната графика, на 4-часовата графика, ако този гап е отворен. Но ако цената утре веднага падне в гапа и започне да реагира, ще трябва просто да изчакаме да затвори кендъла. Или поне със сигурност няма да взимаме buy или long позиции, ще трябва да изчакаме. Но ако утре седмицата отвори първо нагоре и остави този имбаланс отворен, може да гледаме, нали, на по-малките графики за bearish движения. Окей, значи това е DXY, следващата седмица очакваме това. EURUSD. EURUSD. Имаме SMT. Цената е доста далече от този лоу. Според вас, някой може да ми каже според вас, така както е графиката, имаме ли SMT или не? Това е tricky question, така че някой ако ми отговори, че няма, ще го питам защо. И ако някой ми отговори има, ще го питам защо. Ами, според мен има, защото на DXY не обира, на EURUSD не обира. И да. А какво ако следващата седмица, например, ето на DXY следващата седмица отвори без upper shadow или много малка горна опашка и направи това движение надолу? Нали, на DXY би следвало да направи нещо подобно. Ако така стане, какво би станало? Според тебе? Ще имаме ли вече SMT? Ами не, тогава предполагам, че няма да има смисъл, защото аз не инвалидира цялото... Да, а то още в момента няма SMT, сега ще ви кажа защо. Защото когато искаме да валидираме SMT, нали, знаем, че единият инструмент трябва да направи така, другия да е нещо от сорта. И да кажем, тук се формира кендъл затваряне. Нали? Но така както изглеждат нещата, нямаме валидирано SMT, тъй като следващият кендъл веднага може да се придвижи нагоре и вече отново ще имаме една и съща картинка. Ще имаме higher high. Така. SMT-то ще се валидира с internal break или когато свинга започне да се формира, вече свинга когато е формиран, тогава вече ще имаме SMT. И най-потвърденото SMT, защото ние в повечето случаи предполагаме, че ще се формира, нали, когато стакнем и други probabilities, естествено ни помага, но реално се валидира, когато имаме ето това затваряне тук долу. Ето това е SMT Divergence, нали, когато се формира чак. В повечето случаи ние само предполагаме и стакваме probabilities. Нали, това е просто е така за additional информация. Но да, като цяло, ако видим, че цената започва да пушва нагоре, ще си го консидераме, че цената тук е фейлнала да направи lower low. Тук цената пък е направила higher high и ще го консидераме като SMT. Просто исках да кажа, че
в повечето случаи ние го наблюдаваме без да имаме потвърждение, защото стакваме и други probabilities и така. Така, като цяло седмичната на EURUSD е доста неутрална. Ако се абстрахираме от S&P, от DXY, тук цената е доста неутрална. Аз лично бих гледал, значи на седмичната, окей, изглежда цената, че имаме кендъл 2 тип затваряне, обира ликвидност, има вероятност да пушне нагоре, да обере ето този хай, тъй като това е candle range high, candle range, има вероятност да обере този хай. Тогава на дневната графика бихме имали ето това движение нагоре. А в момента, ако наблюдаваме дневната графика, можем да си направим много добър bearish сценарий. Имаме lower lows, lower highs, lower lows, lower highs и така нататък. Може да изчакаме цената да се качи в премиум и да падне надолу. На мен лично ми дава миксирани сигнали. Виждам сценарий за лонг, виждам сценарий за шорт. Обикновено когато това се случи, е по-хубаво да изчакаме маркета да ни каже какво иска да направи. Защото и двата сценария в момента са възможни. Намираме се тук в дискаунт, в този рейндж, а в този по-малък рейндж тепърва отиваме в премиум. Разбирате ли защо са миксирани сигнали в момента? Понякога ще има такава ситуация, където просто цената ще изглежда, че може да направи всичко. Според мен е най-добре да изчакаме в този случай, да ни покаже какво иска да прави. Това не ни пречи обаче да си взимаме скалпове на по-малките графики. Тук говорим, нали, за седмичното движение. Доста неутрално. PoundUSD обаче изглежда с една идея по-добре от всички. Защо? Тъй като тук имаме тази реакция от този месечен гап, която не е пълна реакция, тъй като месеца все още не е затворил. Но пък седмичната е затворила. Имаме буквално последните май месец. Сега сме октомври. Това колко са? 5-6 месеца. Предполагам толкова някъде. 5-6 месеца. Ликвидност, която цената в момента е обрала и в момента баунсва. На дневната графика имаме този инвържън. И сякаш имаме доста разстояние, цената се придвижи нагоре. До еквилибриума. Да, там има. Имаме доста low resistance, което се е събрало тук. Този гап, който се е създал, не пробива структурата, тапва. Така, как виждам нещата? От тук сега, ако цената започне да бута нагоре и валидира този, то вече го е валидирала този ордер блок с това дневно затваряне. Имаме валидиран ордер блок, bullish ордер блок, имаме еквилибриум, имаме имбаланс точно на еквилибриума. Седмичната графика имаме този голям гап. Представяте ли си седмичната сега да направи малка опашка от ордер блока, дори до ето този инвържън, който е оставен, след като цената реагира от Fair Value Gap на месечната, на дневната имаме инвържън с валидиран ордер блок, седмичната candle 2 тип затваряне, имаме средната точка, аз обаче ще взема средната точка на ето този candle. Това се намира точно ето този рейндж. 4 часовият. Ето тук имаме един последен пуш преди да цената да падне надолу. Ще взема този рейндж, тъй като ето тук имаме последният, така да се каже, liquidity sweep и този чист експанжен надолу.
Но ще го взема заради това, че ето този кендъл е range candle и средната му точка, ето така ще го взема, ето този кендъл. Ще взема кендъла от върха до дъното, това се нарича candle range, това е една концепция, която по-напред ще я вземем. Да, това е CRT. И средната точка ще ни бъде първият таргет, хая ще ни бъде вторият таргет. И евентуално ако стигнем хая, само си представете как би изглеждала седмичната графика. Няма значение една или две седмици примерно да отнемат, но тук този гап ще бъде инвъртнат в случая. Да. И може да си представим как ако цената започне да пушва нагоре, от този дневен инвържен ще преминем към този седмичен инвържен. Ще имаме буквално брейк на структурата и можем да видим цената всъщност леко по леко да започне този нов експанжен нагоре. Тъй като аз лично, графика. Това е седмичната. Тъй като аз лично не мисля, че долара има бъдеще за момента и мисля си, че ще продължи да му пада стойността. За сега поне. А може ли да го сметнем като манипулация последния bearish candle? Кой? Акумулация, манипулация, експанжен на дневна. Тук така? Не. Да, там където чертаеш в момента. Ето тук така. Ами може да се каже, че сме в манипулацията. Пример, нали, ако така може да бъдем нали, по-детайлни, защото това не може да кажем, че е готова манипулация, защото какво беше манипулация? Искаме цената, когато консолидира, да обере ликвидността, бързо и енергично движение, бързо импулсивно движение и също толкова бързо да се върне. Това ще бъде манипулацията и този лоу ще бъде изолиран. Това означава, че искаме да се изолира първо този лоу, че да имаме вече ясна картинка. Но аз лично мисля, че има още път, малко поне надолу, още по един път да се опита цената да се опита цената да върне надолу. Просто едва ли, просто така ще тапне и оттам нататък. Но това е, че трябва да изчакаме да видим. Но със сигурност първият ни таргет следващата седмица би бил ето този еквилибриум. Така, ето този еквилибриум, този fair value gap. Перфектният сценарий би бил понеделник бавен ден, вторник имаме Bank Holiday, да кажем отново бавен ден или реакция. Много зависи от понеделника. Ако понеделника е примерно бавен ден, който ще акумулира поръчки, вторник цената да обере ликвидност, да зареди тези поръчки и вече сряда, четвъртък, петък да се придвижим към еквилибриума. Това би бил моя план за следващата седмица. Но ако видя първо цената, че започва да ходи нагоре, ето по този начин, бих очаквал след това bearish реакция. Много зависи от понеделника. Просто понеделника обикновено понеделника ни показва потенциалния профил за седмицата. Така че всеки понеделник, когато си отворим графиката, ето така можем примерно на едночасовата или на 15 минутата да отдалечим и да видим самия понеделник. Да кажем, че това е отварящата цена на седмицата. И сега вече понеделникът какъв е? Ето такъв ден, който акумулира и събира ликвидност. Или примерно е експанжен ден. Ето тези две картинки могат да ни подскажат буквално какво се случва. Ако имаме тази консолидация, това означава, че цената акумулира ликвидност. Просто трябва да изчакаме вторник, сряда, четвъртък, една от двете страни да бъде валетната и да трейдваме посока другата, нали, с първи таргет отваряща цена на седмицата. Но това е просто трейдване на ликвидност от едната страна на другата. Но ако има вече експанжен, това може да бъде манипулация на по-голямата графика
и ще трябва вече да се съобразим с по-голямата графика. Дали тук цената, да кажем вторник, сряда стига и удря някакво ключово ниво, да кажем понеделник е expansion, вторник удря ключово ниво и вече ето тази цялата ликвидност надолу ни се превръща в потенциален таргет. Просто тук ще трябва да изчакаме вторник и сряда и четвъртък понякога маркета да консолидира, да обере ликвидност, да трапне хора, да обере още веднъж и да падне. Така че най-хубаво утре да изчакаме. За скалпинг моделите няма проблем. Всеки ден може да ги наблюдаваме. Така че за сега плана за следващата седмица е този. В зависимост от понеделника, как ще отвори и затвори, но генерално искаме цената да се придвижи от сега, от тук до еквилибриума, който се намира на ето този рейндж. Ето този рейндж, обаче аз го бях взел от кендъла. Сега това са два различни модела. Едното в момента взимаме dealing range, където определяме дискаунт и премиум, а другото е взимаме седмичния кендъл и според него определяме на самия кендъл дискаунт и премиум. И това е малко или много същото нещо като правилото за опашки и еквилибриум. Взимаме еквилибриума на кендъла и искаме, нали, следващия да бъде expansion, след него expansion с малка опашка, който, нали, респектира долната страна на кендъла. Окей, следващия кендъл отваря, прави малка опашка, прави expansion надолу, респектира долната страна на кендъла и се връща обратно в рейнджа. Кендъл 2 тип затваряне, реакция. Така че сега очакваме следващият кендъл да върне, да ребалансира това движение, тъй като маркета не може да се движи в една посока само. Това е плана за следващата седмица. Bullish bias. Първи таргет ни е еквилибриума и мисля си, че това е достатъчно. Ако се фокусираме върху един хубав трейд следващата седмица, 2:1, 3:1 е абсолютно достатъчно като резултат от една седмица. Просто трябва да си пазим, нали, идеята. И така. Това е общо взето. Някой, ако иска да допълни нещо, да каже, ако не мисли нещо по-различно, да го обсъдим. Така. И на мен базата ми за другата седмица беше Bullish, как го гледах вчера. Ами да, Bullish, GBP-USD изглежда най-добре като цяло. Euro-USD. Аз главно съм се фокусирал върху GBP-USD. Главно него си следя. Да. Ами те са на моменти. Ето може да видим по принцип евро. Аз всеки ден гледам Euro-GBP, когато скалпвам, защото просто така намирам къде е моментума. Сега, например, ако имаме кендъл 2 тип затваряне на Euro-USD и на GBP-USD, ето това е, нали, пример от онзи ден. И имаме ето този моментен кендъл, когато се случи затварянето на Euro-USD и GBP-USD, ето това е моментният кендъл на Euro-GBP. Ами, ако видя, че това е кендъла на Euro-GBP, естествено, че ще гледам да купувам Euro-USD, тъй като моментният моментум е в евро, тъй като то пушва нагоре и е доста силно. И ако видим цената от петък, ето това е петък, Euro-USD, имаме чист експанжен нагоре, на GBP-USD, ето това е петъка. Имаме движение надолу. Буквално това е само единствено, защото еврото в този ден е било по-силно. И ако гледам за лонг, ще купувам евро USD, ако гледам за шорт, ще трейдвам GBP USD. It is that simple. Независимо
независимо нали какъв е модела, ако видя, че EURGBP е супер силен, ако еврото е супер по-силно от GBP-то, дори да имам entry на GBP USD със същия модел, аз ще гледам Евро USD, тъй като там ще е моментума. И ще съм наясно, че може да нямам толкова хубаво entry, но пък тук ще хвана моментума и ще има движение. Ако пък искам за шорт, няма да гледам евро, защото е доста по-силно, а ще гледам GBP USD, защото моментума ще бъде по-силен надолу. И така, това е, така, всеки ден така си избирам какво да скалпвам. Дали евро-долар или паунд-долар. Просто гледам евро-GBP. И къде е моментума. И така. Значи плана е ясен за следващата седмица. Аз ще гледам GBP USD. Long. Но първо искам да видя как понеделника ще отвори. Перфектният сценарий, отново на седмичната искаме седмичен експанжен нагоре с малка опашка. Малка седмична опашка, която респектира средата. Тук имахме inversion на дневната, тук имахме order block, искаме цената да формира малка опашка и когато формира тази опашка и ни покаже, че е създала swing и всичките му неща, inversion, CSD и така нататък, може да гледаме за потенциални long позиции посока средната точка на този кендъл. И обратното, ако пък цената първо тръгне нагоре, ще изчакаме bearish реакция за надолу.